Пожар избухна тази сутрин в отделението по ортопедия в Благоевградската болница. Пострадали са 4 пациенти. Единият от тях е в малко по-тежко състояние заради изгаряне на горните дихателни пътища, но без опасност за живота. От мястото на инцидента включваме сега Антон Чавдаров. Тони, кажи ни, ясно ли е вече каква е причината за възникването на огъня? Здравейте, първо ще кажа, че да, няма опасност за живота на нито един от четиримата по-сериозно пострадали пациенти. Да, един от тях е с изгаряне на горните дихателни пътища, но няма опасност за живота му. На този етап се работи по една водеща версия, че незагасена цигара е причинила възникването на огъня в една от стаите на отделението по ортопедия. Много бързо огънят се е разпространил по коридорите и дим с висока температура е причинил изгарянията по 4-мата пациенти. Много сериозна роля по евакуирането на всички 9 хора, които са били на етажа, са изиграли медицинския екип, медицинската сестра и санитарката, които са успели много бързо да евакуират всички пациенти, така че те да са в безопасност. В момента те се намират в отделението по хирургията и като това по ортопедия вече е неизползваемо. Нека видим още. От всичките 9 болни, които са преведени, един е в малко по-тежко състояние, тъй като най-вероятно с изгаряне на горните дихателни пътища, той е в процес на уточняване на състоянието му. Всички останали болни са добре. Мога да ви кажа, че целият персонал е действал изключително адекватно. Затова и резултата, да се казва, нямаме жертви. Те основно са и вършили евакуацията. Цялото отделение е в дим, сажди и общо взето трябва да бъде ремонтирано изцяло. Министерството е уведомено, знаят за случая. Имаме основните изисквания, които са за противопожарна безопасност, но такива съвременни технологии, виждате, че сградата от 1947 година нямаме.